И здравейте на GameBG, аз съм Антоан Христов и това е обещаният влог от мен за световното първенство през 2014 в Бразилия. Както виждате, ще уточним тук, домакин е Бразилия, откриването е на 12 юни, програмата, по която може да гледате БНТ, финала е 13 юли, световното първенство би трябва да продължи месец и един ден, участници 32 държави от 15 конфедерации, стадиони 12 в 12 града, това е 20-то световно първенство, Бразилия е домакин за втори път и това за мен ще е много хубаво. Така, ето да започнем с класирали целори от АФК, което не знам, азиатски футболни клубове. Просто да кажем, Австралия, Иран, Република Корея и Япония, КАФ, Алжир, т.е. отборите от Африка за това, Алжир, Гана, Камерун, Кот д'Ивоар, Нигерия, КОНКАКАФ, това са отборите от Северна Америка, Коста Рика, Мексико, САЩ и Хондурас, КОНМЕБОЛ, това са отборите от Южна Америка, Аржентина, Бразилия, Домакина на световното първенство в футбол, Еквадор, Колумбия, Уругвай, Чили и УЕФА, европейските тимове, както виждате, те са най-ново. Англия, Белгия, Босна и Херцеговина, Германия, Гърция, Испания, Италия, Нидерландия или Холандия, Португалия, Русия, Франция, Хърватия, Швейцария и България може да се класира, но не успя, но както виждаме, доста трудни бяха съперниците. И така, стадионите. Най-големия. Рио де Жанейро. В Рио де Жанейро е стадион до Маракана. Седящи места 76 935, като има и други, дето не са, дето са за правоседящи. Преди е бил 200 000 места общо всичко. Бразилия, ФО. Бразилия е стадион Национал Мане Гаринча. Седящи места 70 042. Това е нов стадион. Сао Пауло. Арена Кориантес на отбора Кориантес, седящи местата 68 000, нов стадион, процес на построяване 94%, Форталезе, Ещадио Кастело, седящи места 64 846, обновен. Така, видим Бела Оризонте, Ещадио Минейро на Атлетико Минейро. Седящи места 72 547, обновен. Така, този казах ли го? Да. Така, Порто Алегри е стадио Бейран Рио, седящи места 51 300, обновен. Така, в Салвадор Арена Фонтенова, седящи места 56 000, този е по-голям, обновен. Значи трябва да отидем тук. Не, сега сме тук. Ресифе Арена Парнамбуко, седящи места 46 154, нов стадион. Така, Куяба, в град Куяба, Арена Пантанал, седящи места 42 968, нов стадион, процес на построяване 97%. Манаус, Арена да Амазония, седящи места 42 374, нов стадион. Така, Натуан, Арена Дас Дунас, седящи места 42 086, нов стадион, виждате, перфектно качество. И Коритба, Арена ди Башайда, седящи места 43 981, обновен, процес на построяване 85,5. Няма ли снимки? Може би няма. Сега ще погледнем, за да видим. Да, няма, понеже е новичък стадион. Там са решили да се провежда. Ето и съответно къде се намират градовете. Може да ги преброите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Най-хубавият стадион е в Рио де Жанейро, поне според мен Маракана. И ето ги
урна 1. Това са урните, както са поставени отборите. Така, водачи в групата са най-силните отбори, т.е. тук се водят Бразилия, Аржентина, Колумбия, Уругвай, Белгия, Германия, Испания, Швейцария. Урна 2, Африка и Южна Америка, Алжир, Камерун, Кот д'Ивоар, Гана, Нигерия, Чили, Еквадор. Азия и Северна Америка, Австралия, Япония, Иран, Република Корея, Коста Рика, Хондурас, Мексико, САЩ. Урна 4, Европа, Босна и Херцеговина, Хърватия, Англия, Франция, Гърция, Италия, Нидерландия, Португалия, Русия. Доста хубаво. Ето и първата група. Бразилия, Хърватия. Откриването на световното 12 юни 2014 от 11 часа Арена де Сао Пауло. Мексико и Камерун. Първи матч ви го казах, Бразилия, Хърватия. След това на 13 юли от 7 часа Арена дас Дунас в Нетал. Мексико, Камерун. 17 юни 2014. Няма да кажа годината, защото е ясно. 10 часа Бразилия, Мексико е стадио Костело Форталезе. 19 юни 1 часа Камерун, Хърватия, Арена де Амазония, Манус. 23 юни от 11 часа Камерун, Бразилия, Ещадио Национал, Мане Гранича, Бразилия. И пак 23 юни, пак от 11 часа Хърватия, Мексико, Арена, Пернамбуко, Ресифи. Група Б. Испания, Нидерландия или Холандия. Чили, Австрия. Австралия, простете. 13 юни. Испания, Холандия. 10 часа. Арена Фонтенова в Салвадор. 14 юни. 1 часа. На Арена Пантанал в Нател. Чили, Австралия. 18 юни. 10 часа. Испания, Чили. Ещадио до Маракана. Рио де Жанейро. Първия матч на Ещадио до Маракана. Така, 18 юни, но този път от 7 часа. Австралия, Холандия, Ещадио Бейра, Рио, Порто Алегри. Така, 23 юни, 7 часа, Австралия, Испания, Арена де Байшида, Куритба. 23 юни, пак от 7 часа, Холандия, Чили, Арена де Сао Пауло в Сао Пауло. Група С, Колумбия, Гърция, Кот д'Ивоар, Япония. 14 юни, Колумбия, Гърция, Ещадио Минейро, Бело Оризонте. 15 юни, 4 часа, късен матч, Кот д'Ивоар, Япония, Арена Пернамбуко, Ресифи. 19 юни, 7 часа, Колумбия, Кот д'Ивоар, Ещадио Национал, Мане Гранича. 20 юни, Япония, Гърция, Арена дас Дунас, Натал. 24 юни, 11 часа, Япония, Колумбия, Арена Пантанал, Куяба. 24 юни, пак 11 часа, Гърция, Кот д'Ивоар, Ещадио Кастело. Група Д, Уругвай, Коста Рика, Англия, Италия. Така, 14 юни, 10 часа, Уругвай, Коста Рика, Ещадио Кастело, Фортлезе. 15 юни, 1 часа, Англия, Италия, Арена де Амазония, Манус. 19 юни, 10 часа, Уругвай, Англия, Арена де Сао Пауло в Сао Пауло. 20 юни, 7 часа, Италия, Коста Рика, Арена Пернамбуко, Ресифи. 24 юни, 7 часа, Италия, Уругвай, Арена де Дунас, Нетал. 24 юни, 7 часа, Коста Рика, Англия, Ещадио Минейро, Бело Оризонте. Група Е, Швейцария, Еквадор, Франция, Хондурас. 15 юни, 7 часа, Швейцария, Еквадор, Национал, Ещадио Национал, Мене Гранича в Бразилия. 15 юни, 10 часа, Франция, Хондурас, Ещадио Бейра, Рио, Порто Алегри. 12 юни, 10 часа, Швейцария, Франция, Арена Фонтенова, Салвадор. 21 юни, 1 часа, Хондурас, Еквадор, Арена де Байшада в Куритба. 25 юни, 11 часа, Хондурас, Швейцария, Арена де Амазония, Манус. 25 юни, пак от 11 часа, Еквадор, Франция, Ещадио до Маракана, Рио де Жанейро. Група F, Аржентина, Босна и Херцеговина, Иран, Нигерия. 16 юни, 1 часа, Аржентина, Босна и Херцеговина, Ещадио до Маракана, Рио де Жанейро.
16 юни, 10 часа, Иран, Нигерия, Арена Ди Пеша и Куритба. 21 юни, 7 часа, Аржентина, Иран, Ещадио Минеро, Бело Оризонте. 22 юни, 1 часа, Нигерия, Босна и Херцеговина, Арена Пантанал, Куяба. 25 юни, 7 часа, Нигерия, Аржентина, Ещадио Бейра, Рио, Порто Алегри. 25 юни, 7 часа, Иран, Босна и Херцеговина, Арена Фонтенова, Салвадор. Една вълнуваща група тук, Германия, Португалия, Гана и Штатите, САЩ. 16 юни, 7 часа, Германия, Португалия, Арена Фонтенова, Салвадор. За този матч, поне според мен, трябваше да е на Ещадио до Маракана в Рио де Жанейро. Простете. 17 юни, 1 часа, Гана, САЩ, Арена Дунас, Нетал. 21 юни, 10 часа, Германия, Гана, Ещадио Кастелло, Фортлезе. 23 юни, 1 часа, САЩ, Португалия, Арена де Амазония, Манус. 26 юни, 7 часа, САЩ, Германия, Арена, Парнамбуко, Ресифи. 26 юни, пак 7 часа, Португалия, Гана, Ещадио Национал, Мане, Гаринча, Бразилия. Така, група Хаш, Белгия, Алжир, Русия, Република Корея. Белгия, Алжир, 17 юни, 7 часа, Ещадио Минейро, Бело Оризонте. 18 юни, 1 часа, Русия, Република Корея, Арена Пантанал, Куяба. 22 юни, 7 часа, Белгия, Русия, Ещадио до Маракана, Рио де Жанейро. 22 юни, 10 часа, Република Корея, Алжир, Ещадио Бейра, Рио, Порто Алегри. 26 юни, 11 часа, Република Корея, Белгия, Арена де Сао Пауло, Сао Пауло. 26 юни, 11 часа, Алжир, Русия, Арена де Бешида, Куритба. И след това точно, 8-на финали, 4-та финали, полуфинали и финал. Първият от група А срещу втория от група Б на 28 юни на Бело Оризонте. И след това, 28 юни в Ещадио де Маракана, Рио де Жанейро, първият от група С срещу втория от група Д. След това в Бразилия, на 30 юни, първият от група Е срещу втория от група F. 30 юни, Порто Алегри, първи от група G срещу втори от група H. 29 юни, Фортлезе, първи от група B срещу втори от група A. 29 юни, Ресифе, първи от група D срещу втори от група C. 1 юли, Сао Пауло, първи от група E, втори от група E. 1 юли, Салвадор, първи от група H, втори от група G. Така, четвъртфинали. 4 юли, Фортлезе, който се падне. 4 юли Рио де Жанейро, 5 юли Салвадор и 5 юли Бразилия. 8 юли Бело Оризонте и 9 юли Сао Пауло. 12 юли матч за третото място в Бразилия и 13 юни големия финал на Ещадио на Маракана в Рио де Жанейро. 13 юни. Помнете тази дата. Ето ги, на кои ще са стадионите. Писано подробно. Общо 64 мача. Цялото световно първенство 64 мача. Така, тук виждате някакви си неща. И сега ще се опитам да ви кажа съставите за световното. И за тази цел ще отида в Панин. Защото все пак те правят стикерите за световното. И там ще видим, защото те със сигурност няма да излъжат. И така ще видим разширен състав. Ето сега, надявам се до сега да ви е харесал. Според мен много интересно става. Една новина от скоро време. Луис Суарес има шанс да пропусне световното първенство, но понеже му се наложи операция, но тя беше успешна и може и да играе. Но не се знае все още. Все пак той е уругвайската звезда за мен. Той е по-добър от Единсон Кавани и Диего Форлан. И ако той не играе, никакви шансове няма. Все пак, за мен няма никакви шансове, като Бенфика просто не успя да вкара толкова, не успяха играчите на Бенфика да вкара толкова много дуспи. Двама пропуснаха, двама вкараха и проклятието на Бева Гутман отново се прояви. На 24 май
когато беше денът на славянската писменост и култура, Реал Мадрид детронира Атлетико Мадрид в края. След 1-0, 92-та минута и някоя секунда, Серхио Рамос засече от корнер с глава изравни резултати и Атлетико нямаше повече сили. И другите голове бяха дело на Гарет Бейл с глава, на Марсело с далечен удар и на Кристиано Роналдо от дуспа. И всичко беше ясно горе-долу след гола на Марсело. И така да видиме, нещо не намираме. Може да не успеем, да не успеем все пак. А да, тук. Тук са нещата. Тук би трябва да ги намерим. Както знаете, може да си закупите албум, който събира стикери. Изключително преживяване, което се случва само на 4 години. Скоро след 2 години европейското първенство, където се надяваме ние, България, нашата България да се класира. Не е чак толкова трудна група, все пак би трябвало да го направи. Е, пак има Италия, пак има Хърватска, пак има трудни отбори, но трябва желание. Ако има желание, и България се класира и ще има златни мигове. Така, сега да видим къде само, че може би и не, може би не та. Да, също с не тази страница. Значи би трябвало да е тук. Но странно защо. Малко само, че да си покапнем. А ето. Може би е това. Не, това е онлайн стикер албум, не е това. Ай, сега ще видим. Panini World Cup. Сега ще видим. Така, ето тук. Простете. Не, не това. Да го събираме онлайн. Сега ще видим. Така, Panini World Cup. А, ето, това е Panini Go. Окей, не това е. Сега да видим. Така, World Cup трябва да напишем. Това ще го правим. Айде бе. World Cup. Добре. Ако може за 2014. Така. Защото все пак 2006 не ми е интересувано. Да, бе, стига става 2006. Искаме 2014. Ето най-накрая. Не адреналин. А стикерите, овче, стикер колекшен, ето го. Ами да. Publication, да, ако може така играчите, защото аз съм ги гледал. Добре, сега защо? Защо не можем да видим? Няма да видим сега. Много. Изчакайте. Сега ще видим. Как би трябва да излезе. Не онлайн. А, ето, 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 ето. Не, не, не. Но! Стига, не. Това. Добре, значи това един път се появява, друг път не ти се е някакво много дразнещо. И сега ще видим само, че ще го направим по друг начин. Футболистите, които ще играят на световното. Така, квалификация световното.
що, като гледам, къде ме напише, може би трябва да прибегнем до това. Може би така трябва да направим за жалко. Така ще ни е по-трудно, но какво да се прави. Австралия. То няма състав! Ма няма състав! Чакай се. Ти се не е плавно. Как бъдем? Не бъдем в този сайт, може да пише. Но това е световен футбол. Не му не пише. Единственият начал беше в планини, но както гледам. Както гледам, намираме просто. Просто това не е хубаво. Може би това не е последното навежда някакси. И аз видим се. Тук ако ни се помогне. Има 4. Не знам какво е това. Но не е това, което ми трябва. Драгни се сега. Защото просто не е хубаво това. Така да се получава. Защо? Нещо просто. Нещо просто трябва да става. Не знам. Как винаги има. Само ако ти потребват, няма. Пробваме тук, иначе. То ние влизахме вече. Но мисълта ни е. Е, добре. Така, група А, Бразилия и Хърватия според мен. Група Б, Испания със сигурност и след нея или Холандия или Чили. Не съм сигурен. Група Д, група С, да. Тук сме Япония и Кот Дивуар. Странна прогноза, нали? Но за мен това ще са Колумбия и Гърция, няма да успеят. Япония и Кот Дивуар. Група Д. Значи Италия е сигурно. И или Англия, или Уругвай. Аз ще заложа на Англия все пак. Аз се залагам за Англия. Група Е. Франция или Швейцария. Няма какво да говорим. Група F. Значи Аржентина сигурна. И или Нигерия, или Босна и Херцеговина. По-вероятно Босна и Херцеговина. Група G. Германия със сигурност. Португалия 90%, даже 95%, но имам едни 5% съмнение, че Гана може да направи шоу. Така че няма да се предам. Аз давам за Гана. Група H. Белгия и Русия. Със сигурност. Република Корея, не знам дали ще спечели точки. Да, и нали. След това четвърт финали. Чакайте сега да видим. Група А. Първият група А, втори група Б. Значи първия ще бъде Бразилия срещу Холандия. Да кажем Бразилия. Няма да спора. Група С, група Д. Първи Япония ще е срещу Италия. Не Италия. Група Е срещу група F. Е F. Франция срещу Босна, Франция. Група G, група H. Група G, Германия срещу Русия, Германия.
група Б, група А. Б, група А. Испания срещу Хърватия, Испания. Ана срещу Хърватия, Испания. ХГ, първо ще почнем от ХГ. Белгия, Португалия, Белгия, Португалия ще отпадне. ФЕ, значи, така, да видим, Аржентина срещу Швейцария, Аржентина печели. И ДЦ, така, Англия срещу Кот д'Ивоар, Англия. След това. Така. Еми, не знам после как да го кажа. Поне според мен полуфиналите ще са, ако така може да стане, Аржентина. Аржентина срещу Франция, може би Испания срещу Германия. Финала за мен ще е Аржентина-Бразилия. Аз пък Бразилия, къде оставих? Бразилия. Ама не, то те на финал не могат да се срещат. Те тук се срещат, защото са в един поток. Да, те май са в един поток. Я да видим. Нагоре, те къде са? Аржентина са. Група F. Група F почват. Втори, значи първи в група F. Първи в група F. Група F. Ето го тук първи. Да, не, те. Значи тук Бразилия и Испания. Бразилия ще бие. И тук мисля, че Аржентина и Германия, Аржентина ще бие. И на финала ще са Бразилия, Аржентина. И Аржентина ще вземе победата. Тук мисля, че са Германия и Испания. Не така би трябвало. И Испания ще бие. Но почти сигурно за мен титлата е отнета. Титулата почти сигурно отнета. Сега ще ви кажа къде е следващото световно първенство. То ще е в Русия. 32 държави, 12 града. Градовете... А не, ето стадиони. Най-големия стадион е Москва, Лушники. 81 000 места. Ето виждате. Санкт-Петербург. След това и за 2022 известно. Катар. 12 стадиона, 7 града. И за 2026-та би трябва да е известно. Може и още да не. Да, още не. Много е далече. България. Да, но България. Е, това е. Тук може да видите шампионите. Ето шампиони за първите световни първенства са Уругвай, Италия, Италия, Уругвай, Германия, Бразилия, Бразилия, Англия, Бразилия, Германия, Аржентина, Италия, Аржентина, Германия, Бразилия, Франция, Бразилия, Италия, Испания и тук трябва да напишем Аржентина. И така, това мисля, че беше от този клип. Тук пак може да видите внимателно. Ето леко ще превъртам. Може да се стопирате, когато искате, за да видите. Останали тук виждате България. Това България е четвърто место на световно постижение. Това за мен е, горд съм с това. Емо Костадинов разстрелва всички. И така, това беше от нас, от мен. Харесвайте, оценявайте, абонирайте се, коментирате. И така, благодаря ви, че ми гледате и чао!